А, междувременно нещата могат да станат дори още по-добре за старозагорци. Алион фал в наказателното поле. Удара е неточен. Уважаеми зрители, Локомотив Пловдив води срещу ЦСКА 1948 след гол от ДУСПА на Димитър Илиев. И това е нещо обещаващо. Ето го и удара към вратата на Геннадий Ганев. Поредното нападение, което премина от дясно. И тази способност на Светослав Ковачев да държи топката толкова близо до крака си, докато дриблира, в крайна сметка се оказа ключова. За Бенюсев бе много деликатно положението, тъй като вече в наказателното поле Бенюсев знаеше, че няма право на излишни рискове. Мачвата на Арда в първенството се превръщат в едни от най-резултатните. И да, потвърждаваме, че засадата на Коконов е очевидна. Но в последните 4 мача на Арда, преди днешния, закъсня сякаш халфа да се възползва от това положение, а може би сам не очаква, че топката ще стигне до него. Хитро сега я връща за Даниел Генов. След концентрирането на Мариан и трима футболиста на Берое се разминават, за да се стигне до този удар на Серкан. Още едно центриране Тунгара, този път с глава. Тук от Васил Симеонов най-вече си искаше да бъде на штрек, макар че не съм убеден, че вратаря изобщо докосна топката. Да кажем, че рефера има всички основания да отсъди ДУСПА. Сигнал е даден. Меча стреля, Греда. Удара му среща на пречния стълб. И скоростта е на негова страна. Тетак в наказателното поле. Удара е неточен. Още веднъж. И ако се върнем на... Естествено, влизаме вече.